Здравейте! Редно е първо да се представя за тези от вас, които не ме познават. Казвам се Виктория Александра, накратко Алекс, и моята дарба е медиум. Какво означава думата медиум? Както и много от въпросите, които си задавате, ще отговоря по-нататък в следващите видеа. Надявам се да ви бъде интересно. Не само интересно, поучително. Надявам се да мога да достигна до повече от вас и да мога да променя вашите съдби към по-добро. В един минимален случай ще отговоря на доста от вашите въпроси. Всеки един човек има въпроси, които се задава и на които не може да намери отговор. Много хора идват при мен с такива въпроси и като цяло те са горе-долу едни и същи. Общо за всички ние има много общи въпроси, които са интересни като тема. Няма да предоставя знания, получени чрез Google или книги или каквато и да било друга информация, която мога да прочета. Ще отговарям от собственото си аз. В смисъл какъв, това, което ми се препредава, ще го говоря на момента. И ще давам обяснение, пояснения. Има много интересни теми, повярвайте ми. Надявам се да останете с мен и в следващите видеа. Ще се радвам за което. Ще се радвам да споделяте мнения. Ще се радвам да задавате въпроси. Ще се радвам да предлагате теми, по които да говоря. Няма тема, която да не бих могла да разискам. Както и да обясня. Обикновено давам и примери. Съжалявам, че е толкова набързо в момента, но това е за сега. Следващия път ще бъде малко повече и малко по-интересно. От мен довиждане, до нови срещи и ако сте харесали, искате да получавате известия, когато пусна видео, моля ви, абонирайте се за моя канал. Така ще, както и препоствайте видеята, които ще поствам, защото така ще стигнат наистина до повече хора. Благодаря ви от сърце за всичко. Останете си със здраве, весели, щастливи до следващия път.